професионалистите. Днес в На твоето място Полинеткова танцува меренге в компанията на Алфредо Торес. Нека да видим. Пак нямам идея какво да кажа. След малко в предиобед. Мога да го кажа на испански цялото. Оле, Алфредо! Ола, Поли, ¿cómo estás? Ей, ¿qué tal? Muy bien. Много добре. Заповядайте. Благодаря. Тук е твоето място. Да. Защо това е твоето място? Да, защото първо е, защото е на сърце, тук в София. Ние сме в НДК. Tuca se tanzúa, se presnúa, saba blenie etuca, elate, sauta, peta, casauta, vela, punadero, liftorni, salsa, merengue, bachata, mambo, cha, cha, cha. Виждам, че си ни подготвил интересни неща, много предмети. Предполагам, че всеки от тях има хубава история. Да започнем с купата, предлагам, защото това е впечатляващо нещо. Значи тази купата е 2008 година, като виждате тук. Аз га печели там в Хага, Холандия. Холандия. Квалификация и са сбетонно. Значи деня, който приключа с състезание, края, Алфредо Торес, второ място, и аз, вау, се радва много, награден фонд е било 500 евро. Точно така, и аз се радва много, всичко наред. Брайан, се казва друг момче, който печели първо място от Холандия, и всичко мина перфектно. Да. Но се прибирам тук в България и минам около 4-5 дни и телефона, метери си, берсо. И организатор и организация казва, че има грешка на класация. Когато те брои всичко и прави всичко както си е, аз бях първо място. Ти си спечелил първо място, да. Всъщност. Ти си победител. Са ти дали купата второ място. Второ място. И тогава награден фонд на първо място било 1500 евро. Yeah. И те ме казват, добре, не може да... Купата, трудно е... Не мога да сменим купата, я казвам, но няма изначение. Купата, аз остана с тази, като символично, но платете парички на моята банкова сметка. Тук виждам, че си ни подготвил и танцови обувки. И ми е много интересно всъщност каква е историята зад тях. Добре, тук има интересна история, който с този обувки аз печели около 10 състезания. Все първи места. Първи места. Първо. Винаги първо. Да. И случайно второ. Като тук второ, но после бях първо. Окей. После ходи на светонно. На светонно. И ходи с този, розово. Много хубави. Много хубави. Да. Но преди полуфинал имам сподели с приятели и другите състезатели, но но този, така, и те ме каза, но Алфредо, този, защото много плещетява, дава, се вижда много розово, красиво, интересно. Я каза, добре, си играе с този и после на финал с моето любиме. Да. Тогава играе и не е стигна до финал. Но с този винаги перфектно. Първо място. Първо място. Но с този пак се ви си прави всичко, но аз имам много обувки, но винаги са с тези на състезание. Ти си ги ремонтирал. И аз се ремонтирам много път. Много път те са... Вечни. Малко грозничко, но... Винаги можеш да разчиташ на тях. Да. Добре, това жълто кръгло нещо какво е? Предполагам, че е заедно с тези палки. Да. Значи това е... Това е... Се казва практипрас. Практипрас и са барабани. Тук... А, като за упражнение? Да. А ти свириш на барабани? Да, аз не е толкова професионално, но успях. Знам как се свири на барабани. Аз 98-ма имам скаса на Ахилес. Ахилес, да. Да, в краката, там в Тропикана. Аз бях солист от
от самия кабарет. По време на танц. И по време един, да, по време на танцо, танцува на представление, по време на шоу, прави един скок, касиол се казва, касиол револтач, който знае, за класика знае, един касиол револтач, и се ме скаса Акилес. В болница, доктор каза операция, защото било скасане на Акилес, и тогава бях около, след операция, трябва да прави реабилитация, бях около 6-7 месеца, който не може да танцува. Нищо да прави, ходи са. То обездвижване. Край, да. И тогава един приятел, музиканти, от Буенависта Социал Клуб, да. Да. Барабанисти, барабанисти. Мишел Пеньалбер, е негото име, Мишел Пеньалбер. Почна да говори с него и той ми каза, примерно, виж, в барабан, така стана, в барабан, защото има две педалите, да, така, така, хай-хай и баса. Трябва постоянно да работи с крака. Да. Точно с крака, така, та, та, та. И това си е рехабилитация. И това, и аз казвам, вау, да. И ме прати в къщи да почна да ме дава една листа, какво трябва да прави, едно, тия неща. Да. Парадидли се казва това, да прави парадидли. Да. И едно, две, три, четири, до когато стигна да прави упражнения. Така, учи, около 6 месеца, той ме даде една пиеса, Бесаме мучо, не знае. Бесаме мучо. Да, да, да. Como si fuera esta noche. Един болеро, той е болеро. И тогава, а седна и ефира Бесаме мучо. Да, и се справи. И се справи, все едно прекрасно. Последното нещо, което виждам на масата, е тази фотография, която самата има история. И каква е нейната история? От кога е тази снимка? Сте семейството ти, предполагам. Цялото ми семейство, да. Беше баща ми. Да. Той не е тук в момента. В тази снимка, това е майка ми. Това. Майка ми, сестра ми, който бях 15 години. Това е преснуване на 15 години. Кинсаньера. Кинсаньера, да. А ти си това? Аз съм тук. Да. С двете ръчички. Да. Сестра ми Мирослава, Рай, Миладис, Сабрина. Да. Julito es Saceda, Julio César, Mejín и майка ми и Марва. Сега, като сме тук, аз много бих искала всъщност да те видим в естествената ти среда, как танцуваш тук и как се забавляваш. Айде да танцуваме! Ай, заповядайте, виж, тук! Ей, ти, он! Мале! Добре! Алфредо, това сме учи на танц! Дай, баба, меренге. Дай, кри. Какво да давам, какво да давам? Това е един от най-добрите моменти в живота ми до сега. Follow me. Само да ме следите. А, така. Сега върти ми. Ей. А сега си с мене! Ей! Скаме да те види ли ако там си върши. Това го знам! Ей, сега за какво говорихме? За музиката, танците? Няма да ги изреждам. Глупости! Готово, айде. Това е дясно. Имаме го! Айде!